наша болка и надежда, ветрово в срцето си ти. От подножието на величествената Беласица от село Ключ, земя с богата история и живи традиции, пристигат следващите ни участници. С много обич към родния край и уважение към автентичната народна песен, те продължават да пазят онова безценно наследство, което ни събира и днес край избора. Нека с топли аплодисменти посрещнем певческа група към Народно читалище Гоце Делчев 1939 година, село Ключ.
Минавам само да напомня, че съвсем скоро очакваме нашата празнична заря в лицето на нашия страхотен Карамфил Божиков, така че имайте малко търпение, имайте още повече мерак. А сега, канатицата е един от най-разпознаваемите български символи, знак за приемственост, семейство и непрекъснатата връзка между поколенията. Не случайно следващата група носи и именно това красиво име. С много усет към автентичната народна песен и уважение към традициите, те съхраняват богатствата на своя фолклор и ги поднасят с искреност и вдъхновение. Нека с аплодисменти приветстваме женска певческа група Канатица при Народно читалище Антон Попов 1952 година от село Скрът. Скрът! Вечера
страхотни наистина. Следващите участнички ни напомнят, че народната песен няма възраст. Тя остава жива, когато се пее с любов, когато се пази с желание и когато се предава с отговорност. С моето сърдечно уважение към българските традиции и с техните страхотни таланти излизат дамите от женска певческа група при пенсионерски... не, тук има грешка, не може да са пенсионерски. Пенсионерски клуб Огражден от село Първомай. Male, sarne karvele,
Каква хубава песен, една от любимите ми и не случайно. Много благодарим, много благодарим. Следващите, последни, но не и по важност, изпълнителки вярват, че най-красивите песни са онези, които идват от сърцето и носят духа на родния край. Със своите гласове те съхраняват традициите, пазят паметта на предците и превръщат всяко свое участие в истински празник на българския фолклор. Сърдечно приветствайте женска певческа група Трендафил при Народно читалище Просвета 1937 година от село Марикостиново. Sara
Следва един мъжки състав, който е тук от 9 сутринта, нали така, момчета? И те носят тази сила и звучност, характерни за песената традиция на Пиринския край. От село Марикостиново на сцената излизат изпълнители, за които народната песен не е просто жива памет. Тя е спомен за предците, за родния дом и за българския дух, който времето никога не успява да промени. Нека с заслужени аплодисменти посрещне мъжката певческа група при Народно читалище Просвета 1937 година, село Марикостиново.
удивителни, заслужаваш си чакането. Скъпи приятели, самодейци и гости! Днес, край този извор, песента отново ни събра. Чухме гласовете на поколения изпълнители, които ни припомниха, че българският фолклор не е просто наследство. Той е живият пулс на народа ни. Във всяка песен прозвучаха история, обич към родния край и уважение към нашите предци. Благодарим на всички участници, които превърнаха фестивала Песни от извора в един истински празник на автентичната българска народна песен. А сега настъпва моментът, който с нетърпение чакахме. На тази сцена ще излезе един от най-обичаните изпълнители от нашия край. Артист, който с години пази, популяризира и прославя народното ни творчество. Неговият глас носи силата на планината, топлината на родния дом и емоцията, която само истинската народна песен може да събуди. Аз се казвам Борислава и много ви благодаря за всичко. Моля, посрещнете с бурни аплодисменти и най-вече заслужени специалния гост на фестивала за автентичен фолклор Песни от извора Карамфил Божиков! Благодаря ви. Честит празник на всички жители и гости на село Петрово. Нека да си изкараме следващите няколко минути, може и час, два, не се знае как ще протече деня. Искам да благодаря на господин Стоянов, на кмета на община Сандански, за прекрасната покана и за това, че за пореден път ме прави част от този прекрасен фестивал Песни от извора, от който фестивал съм взел немалко песни. Признавам си, откраднал съм ги малко, ама те са на нас, на хората, и ги предавам на вас. А сега искам всички да се хванеме на едно хубаво хоро и да играеме с сърце. А сега да Dimitriya canam Dimitriya Dimitriya haydele canam nasto sedi Dimitriya haydele canam nasto sedi Nasto sedi canam nasto sedi Nasto sedi, hajdele canam vino pije, hajdele canam ljuta rakija. A сега да Haydele canam vagala
ама ја подајте, ајде ле џанама вејката пушка, да упепам, ајде ле џанама два галаба. А сега бе! Кротко играј на орото, кротко играј на орото, кротко играј на орото, да не прашиш ергенето, да не прашиш ергенето. Ергенето, да не прашиш ергенето, да не прашиш ергенето, на ергени капаците, на ергени капаците. А сега бе! Дай, дай! Ергенето, на ергени капаците, на ергени капаците, на ергени капаците, а на моми квадраците, а на моми квадраците. Благодаря ви и продължаваме специално за всички вас. Јоване
грешиш нерката, дуќано ке ти запала, со него ти да изгориш и твоите лични чираци. Две-три недели мерката ти е семена, още пред две-три недели. Хайде, майсторе! И специално за всички на хорото, най-вече за водачката.